Ще се играе първите на тази година на първите часа. Някакво струпване. Аз поне не разбрах точно какво се случи в около съдята. Да видим какво се случи. Дали ще има там червен картон за футболист на Берое. Какво се случи? Забавите, че да подадим на Елиаш това. А, на Веско Пенев. Жълт картон за Веселин Пенев за забавяне на тъча в тази, в този момент. Ние си помислихме, че тук е червен картон, може да случи. О, червен картон за Стефан Дере. Червен картон тук за футболиста с номер 8, Алберто Музейро. И... Червен картон за Алберто Музейро. Определено става интересно в Пловдив. Предполагам, чувате усвиркванията, те са за Кирил. Червен картон за Стефан Велев от състава на Берое. Извинявам се, не Лузеро, Стефан Велев е получил втори жълт картон. Излиза ядосвайки се футболистът на Берое. Усвиркванията, които чувате, са за Кирил Акалски, който тръгне да се включва в разправията на футболистите на Берое с главния съдя, които и в момента продължават. Кирил Акалски обаче беше спрян от треньорското ръководство на Берое. Да видим там какво ще се случи сега след тези разправи, дали ще има още нови картони. Ядоса футболистите на Берое.